В днешното видео ще разгледаме как да контролирате сигурността на вашите приложения и по-специално как правилното управление на техните пермишъни може да ви защити. Ще обсъдим как някои приложения могат да използват данните ви дори когато не са отворени и как да се уверите, че информацията ви е защитена. Започваме с нещо просто, но важно. Settings, Security and Privacy, Permissions used in the last 24 hours. Тук можете да видите всички разрешения, които приложенията ви са използвали, като локация, телефон, контакти, камера. Всичко е тук черно на бяло. Кликнете на локацията и ще видите нещо важно. Някои приложения използват локацията ви само докато са отворени. Те знаят точно къде сте, но само когато работите с тях. Други обаче ви следят дори когато не ги използвате. Това е нещо, което трябва да контролирате. Имате и опции, например за локацията можете да изберете дали тя да бъде прецизна или приблизителна. Прецизната локация показва вашето местоположение с точност до метър, докато приблизителната дава само обща представа плюс-минус 100 метра. Това е полезно, ако не искате дадено приложение да знае точно къде сте. От друга страна, някои приложения искат достъп до галерията ви, но вместо да дадете достъп до всичките си снимки, можете да разрешите само до определени изображения. Така имате пълен контрол върху това, кой вижда личните ви снимки. Според мен, най-важното, което трябва да запомните, е, че сигурността на данните ви си е във вашите ръце. Ако искате да я пазите, гледайте си пермишъните. Иначе, просто ги оставете както са си. Любопитен съм колко от вас са разглеждали тези настройки в последната седмица и открихте ли нещо интересно. А сега помислете за данните си и по-специално къде и как се съхраняват те. Например, имате свързано устройство, монитор, часовник или пък данните ви се намират в бекъп клауда. Замислили ли сте се дали и как са защитени там? Има една опция, която ще ви помогне да сте сигурни, че където и да са те си остават напълно защитени. Отидете в Settings, Security and Privacy, след това More Security Settings, като тук ще видите опцията за Enhanced Data Protection. Алтернативно, можете да използвате и търсачката, като напишете Enhanced и същата опция ще ви се визуализира. Избирайки я, ще видите две опции, които по подразбиране са изключени. Когато ги активирате, ще защитите данните си от край до край. Ще трябва да генерирате и кодове за възстановяване, които е важно да запазите на сигурно място. С активирането на тези опции, данните ви си остават само и единствено ваши. Ако имате други Samsung устройства, всичките ви синхронизирани данни ще бъдат преминати през сложен математически шифър, който на практика ги кодира като парченца от пъзел, които могат да бъдат подредени обратно само и единствено с вашата парола за достъп. И нещо от мен. Не искам да ви казвам какво да правите, а да ви накарам да се замислите. В следващите видеа ще обсъдим как да активираме офлайн търсене на телефона, сигурен Wi-Fi, например докато сте на летището, защита от хакване на телефона през фалшив USB кабел и като цяло още много други. Ако наистина държите на защитата, End-to-End Encryption е една от стъпките, която може да ви осигури. А ако вече сте активирали тази функция или сте взели някакви други мерки, ще се радвам да ги споделите, за да обменим знания как да се грижим по-добре за данните си.